Успокояващи предмети за децата. Много от децата се успокояват, когато им дадем мека играчка или одеяло, така наречените успокояващи предмети. Тези предмети осигуряват сигурност на детето, защото тогава, когато то се изправи срещу големия злоупикарешко свят, то вижда много неща, които го плашат. И тогава, когато близо до себе си има един такъв успокояващ предмет, то се чувства много по-сигурно и много по-защитено. Няма нищо притеснително в това детето да се нуждае от такъв предмет. Така че, когато детето ви има нужда от този предмет, нека да го ползва и да го носи със себе си толкова, колкото му е нужно. Може да отива с него в детската градина, може да отива в яслата, може да го носи почти непрекъснато с него. Не правете опити да махате този успокояващ предмет тогава, когато на вас ви се иска. Когато детето се почувства достатъчно защитено от околния свят, то само ще се откаже от него.